Уважаема професор Пешева, Благодаря. уважаеми дами и господа, уважаеми председател на Съюз на българските журналисти, благодарим от все сърце за това златно перо. То е за всичките нас 27 автори в първата писана история на българската телевизия. На българската телевизия, не само на БНТ, а на цялата телевизия в нейната 70-годишна история. За мен беше чест поканата на професор Пешева да редактирам заедно с нея това 4-томно издание. За мен беше удоволствие работата с всеки един от авторите, с всеки един от текстовете. И това удоволствие вярвам, че ще продължи. Много учени днес казват, че телевизията няма да я има, тя ще умре, защото социалните медии са много силни. Науката всъщност ясно ни подсказва, че нито една медия не е умряла в нейното развитие, напротив, продължила е по някакъв друг път. Така и историята на телевизията ще продължи и ние всички заедно ще продължим да изучаваме това, което телевизията отразява и това, което тя показва. И ако сега по-вапцаровски си зададем въпроса: какво ще ни дадеш историо на телевизията от дигиталните си страници, от аналоговите си снимки и редове? Аз бих могла да кажа, след като затворихме и 4-тия том, аз бих могла да кажа: това са превъртанията на времето. Но не всички превъртания на времето, а само тези, които отразяват нравствената температура на нас като общество. Честити да са следващите ноемврийски празници, светли да са следващите декемврийски празници. Благодарим на всички!